Mercedes ML W163. Ще монтирам Android мултимедия, но има усилвател Bose и сега ще ви покажа къде е усилвателя. Ето го усилвателя. Тук се намира бастовата. Ето я под седалката на шофьора. И който иска да я свързва, ето ги за бастовата входовите. За единия канал, ето. Единия канал и другия канал. Ето ги. Така, ето ги буксите, вече съм белязал. Кое какво е, значи тук на тази букса това е заден ляв канал. Ето. Заден ляв канал. Тези двата кабела тук. На тази букса втората. Това е заден десен канал. Ей тези. После преден десен канал. Заден десен канал. Това е преден ляв канал. Ей тези двата кабела тук. Свързал съм само 4 тон колони. 4 говорителя. Ей това са. Ползвам всъщност ей тези кабели. Ето. Към тях е свързана мултимедията. Това са изходите за говорители от мултимедията. Тези кабели слизат долу. Това са хора на усилвателя и си ползвам директно тях. За да не прикарвам кабели изобщо. Ето ги тук. Значи входовите и изходите са с еднакви цветове. По той може се ориентирате. Ето. Само че сега, например, той е тук. Ето го входа от сукания кабел. Ето го и изхода. Това вече отива към тон колоната. Тези два кабела тук отиват към тон колоната. Само че не трябва да са по цветове. Трябва да се разминят просто, защото иначе се обърка поляритета на говорителя. Ето синия не трябва да е с син, например, ми трябва да е с зелен. И обратно зелен е с син. И всичките 4. Към всички 4 говорителя трябва да се обърнат. Цветовете да не са еднакви. Ето сега тук, ето сега, като за пример даваме ето го и другия.
Ето го и този, например, по същия начин. Тук кафяво с бяло и тук кафяво с бяло. Ето го и другия по същия начин той. Това е мой начин на свързване. Всеки да се вързва както си иска. И вече тук всичко е свързано. И горе, ето е мултимедията. Ето е мултимедията. Ето ги вече. Това тук е захранването, захранващия кабел. Ако използвате такъв стандартен кабел, всичко трябва да си пасне. Да ги по цветове тук как трябва да бъдат. Ето. Ето, жълтия е батерия, червения АЦЦ горе, черния тук така е земя, маса. И този кафе е Illumination, а той е за осветлението на мултимедията. Така. И вече от другата страна са говорителите. Ето ги. И тук вече към усилвателя. Това е цялата работа и се работи идеално. И сега ще я тестваме. Вързахме я. Ето. Така. Ще тестваме да им какво ще стане. Така. Работи си. Ляв канал. Ляв заден. Другата страна, заден ляв, заден десен, предните, преден десен, преден ляв, всичко точно, бачка си идеално. И доста добре си. Добре се получи, това е.